Здравейте хора, аз съм ЖЖП Велики и това е видео от моята лятна почивка, в което аз и татко ще разследваме една изоставена точка близо до град Царево. Наричат я изоставения град, но всъщност е купчина от хотели, които не са били достроени. И аз и татко ще разгледаме две сгради днеска и ще видим какви стари счупени неща има там. И без бавене повече да започваме. Сега ще ви направим съпричастни към нашето приключение. Внимавай по ръбовете. Разглеждаме. Внимавай шахтата. Внимавам да се... Опа. Леле, татко, покажи на хората какво има тук. Ето сега ще покажем. Леле, тук наистина изглежда. Все едно сме в Алпопа. Тук от отдавна е станало свърталище на графитери. Има много добри графити. Да, явно колкото са идвали с тази знаци. Абрис. Ела да видиш. Много як графит. Мале, какво ехо има тук. Ето един много як графит. Охо, Ето го. изглежда супер. Нали? Някаква кула. Ще си добавя името към него. С какво? Ще го склопнеш. Ще го, как се казва, тагнеш. И чакай, имаме една идея. Графитерите се натакват. Чакай. Ще се изкачваме ли догоре? Да. Ще се качваме ли догоре? Да. Айде да видим каква панорама има там. Иначе тук хора е щял да бъде басейна. Вижда се много добре. Да, така е. Но аз се чудя какво е щяло да бъде тук. Ей тук. Не знам. Това долу е тук долния етаж просто. Снимай. С някаква гадост. Има даже тръстики. Да, прав си, татко. Според мен може би това е бил вход за някакъв паркинг или нещо. На коя сграда ще се качваме? Не, тази. На тая? Покажи я на телефона на зрителите. Ето тази сграда. Ще се качим най-догоре да видим какво има. Да, дано не попаднем на зомбита. По-големи зомбита от нас има ли? Нямам идея. Хора, ето е очарователната гледка. Да, покажи я така. Точно на зале слънце. Мога да се види. Както виждате, наистина... В цялата му красота. Както виждате, хора, наистина е буквално като някакъв постапокалиптичен град. Представете си да се срещат зомбита. Но има още малко догоре. После ще влезем в тази къща с прозорци, защото ми е любопитно какво има там. И така, добре. Айде да видим какво има и още по-нагоре, защото има още стълби. Сега се качим чак догоре. На тавана. Охо, вижда си и морето. Това ли беше? Така ли? Май сме до тук. Изчакай да видя. Да. Ела да покажеш така. Тук е най-високо. Чуват се и други има. Други хора също ходят из къщите. Покажи гледката към морето. Ето го морето. Да. Ето го морето на фона на апокалиптичния град. Както виждате, драги зрители, това е доста добра туристическа атракция. Аз бих я обиколил отново, ако можех. Мене ме е страх направо да погледна надолу. И аз бих я обиколил много, ако можех. И този път бих обиколил. И ако отново наведнъж, но няма да е сега, защото ще посетим само две сгради. Тази и онази с прозорците, която ви показах. Сега, добре. Но сега малко да поразгледаме тази от високо, за да видим дали има нещо. Ето го залеза в руината. Да. Залезът в руините. Изглежда доста красив, нали зрители? Доста интересен. Това е в град Царево. Ако имате път на Царево, може да дойдете. Виждате на картата в Google, отбелязан като изоставения град. Да, нарича. Всъщност това място е трябвало да бъде купчина от хотели, но по някаква причина собственикът... Купчина. Не купчина, бе, жив. И квартал. Огромен комплекс.
трябвало да бъде някакъв огромен комплекс, но изглежда собственикът не е довършил ремонта и по някаква причина си го е оставил така. Но иначе е свободно за всички, може без да плащате да се полюбувате на всичко това и ако искате да дойдете, да знаете, че се намира в град Царево, виждате на Google картата, както татко каза преди малко, и може да посетите и да обиколите всички сгради. А ние сега отиваме към другата сграда. Да. Така хора, след като слязохме по стълбите от тази сграда, сега ще отидем в сградата с прозорците. Всъщност аз мислех да бъдат повече сгради да покажем, но за жалост нямаме време, защото имаме и други планове. Примерно да ядеме китайска храна. Да. Това са нашите планове. Татко, не влизай с толкова подобности. Както и да е. Хора, видяхме тук един много хубав графит, искаме да го споделиме с вас. Мисля, че е свързан с дали са звездни войни, и това ми прилича много на Звездата на смъртта, покажи. Звездата на смъртта. Много прилича. Да. Или с Ето сега ще ви покажа в цялата му красота. Ето как е. Внимавай да не падеш, татко. Точно това гледам. Няма да се очиста за един графит. Показахме го, а сега продължаваме към сградата с стъклата. Добре хора, вече сме в сградата с стъклата и както виждате, буквално изглежда като изскочил от живите мъртви. Покажи, татко, за да може зрителите да придобият представа. Направи такава панорама. Ето панорама, малко не стига светлината, но ето тук може да видите. Даже вижте, баните са били с налепени плочки. Да, всъщност, ако ме питате, това май е единствената завършена сграда, единствената завършена сграда в този изоставен квартал. Тук може да видим как са мислили да изглеждат. Да. Ето тук има теракотни подове, те са били налепени, имало е дограми с стъкла. Изглежда сякаш хора са оставили следи, когато са бягали от зомбите или нещо. И в един момент е настъпил апокалипсиса и всичко е било зарязано. В икономически апокалипсис. И вижте тук тази гледка, очевидно е било планирано да бъде готино, но изглежда, че след да има хубава гледка, но изглежда природата се е разпространила по време, след като е било изоставено мястото. А ние може да се насладиме на хубавия залез сама отгоре, като се качиме. Хора, в момента се изкачваме по това стълбище и да знаете, че малко ме побиват тръпки. Не е смешно, тате. Колкото по-нагоре, толкова по-незавършено. Да. Пази си краката да не се нарежеш. Знам. Това видео ще събера много харесвания. Ела да фанеме залеза. Ето горе. Докато се изкачвахме, открихме още една готова баня. Почти, защото няма тоалетна, няма и такова. Всичко е било почти готово. Фугирано И така нататък. Но изглежда собственикът прекалено много го е домързяло. Ето го нашия залез. Ние още сега на върха до читате. На върха сме, това няма повече. Добре. Така хора, ето го залеза. Много е красив, много. Да го споделиме ли с хората или само за нас? Да го споделиме. Както виждате е много хубав. Ако искате и вие да посетите мястото, ако може да дойдете, пак казвам, в Царево. Това всъщност не е точно изоставен град, а по-скоро изоставен квартал, вече казах. И така. Така че това беше видеото. Това беше видеото. Ако искате още такива видеа, в които посещавам изоставени постойки, и ако искате да са по-дълги и не толкова кратки, може да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, да праснете лайк на това видео и щом пусна коментарите, да пишете долу в коментарите.